Здравейте, потребители на Оста. YouTube. Аз съм Рио Дуде. Тъй. Да. И тук с мен е Спайк СК. Ще сложа в описанието линк към неговия. Кажи го да е ченъл да се... Напиши профил. Да, профила да се абонирате. И това е... Аз току-що си направих регистрация. Не знам, ще започвам поредица на Майнкрафт. Ще видя. Най-вероятно ще оцелеем двамата. Да, най-вероятно. Или с Dark Core 7. Или тримата. Да. И... Не знам. Или трябва да спрем да говорим. Ще си направим канал с него. С... Ние тримата ще играем на адвенчър мапове. Най-вероятно. Най-вероятно да, кор да го държим. В смисъл? Защото ако един път излезеш от канала си, не може повече да влезеш. И? И това е. И това беше от мен, Рио Дуде и Спайк СК и довиждане.